започнаха се едни математики, едно чудо, просто докато не излезе скалата на България и Русия. И това може би беше най-напрегнатия момент. И сега пак се напрягам и я виждам тази скала пред очите ми. Всички погледнахме надясно към таблото и както беше скалата, така нашата беше тука. И започна да се изкачва. Изкачва и на нас вече... Оле, не мали. Да, направо отвратително. И спря по-ниско от нашото. И направо, не знам, аз лично настръхнах, започнах да скачам, да викам.